тук ще бъде изигран по най-добрия начин. След като се набие към А-бомба, това ще активира и ротацията през сети спон. Но останалите ще си заложат бомбата без почти никакви затруднения. Вече се усетиха, че бомбата трябва да е заложена на Б-бомба. За съжаление, разбира се. Не знам дали грешка, че се пиква един, но че усети да пикне. Не съм сигурен доколко ще се върне тук Ригон. Няма кит. Това е много сериозен проблем. Трябва да играят. Така, трябва да намерят убийствата много бързо. Шейди бива спотнат. Ригон би трябвало да успее да си довърши това убийство и го прави. Много добър втори кил от страна на Ригон. И лека по лека просто единиците на Gucci Academy падат. А Ригон с третото си убийство ще подпечата пистол рунда на състава. Най-добрите сме да твърда на това ниво отбор Invention. Но в лицето на Guild Eagles. Отбор, който да, през последните си няколко двубоя тук няма най-добрия уинрейт, но виждаме, че просто начина по който могат комфортно да печелят рундове е наистина завиден. Гуди, да, много важен кил. Красна Касенери беше в достатъчно добра позиция да компенсира. Това можеше да... Бомбата все още е сама, между другото, на Басай. Ценери много трябва да внимава и в крайна сметка ще бъде свален. Шейди, още един играч в близост, но Ригон успява да спечели своя четвърти дуел. Guild Eagles, имам къде да вляза, къде да се насочат. Отново обаче им бива дарен контрол. О, беше видян тук. Не един. Едекс обаче не е просто близко. Много голяма грешка тук за Шейди. Ще се пусна да играе. Можеше да изненада, но тайни наистина не беше влезла полза. Снайпера ще бъде запален. Бива изгонен от ютилитито за момента. Тази граната, още едно хе, флаша не е лош, на тайминг не успява да намери убийство в случая. И сега вече Apex трябва да внимава. Играчите на Guild News Eagles вече са излезли. По сайда, погледнете колко агресивно отиграване на Чокър Дао. Не позволява на бомбата да бъде плантната. В крайна сметка обаче би трябвало да успее да го направи. Какво? Още един играч просто се сбива през полка. В крайна сметка обаче рефраговете са на лице. И тук ще трябва да кучва едно в две срещу Ригон и Флатро. 35 секунди. Могат да забавят малко темпото играчите на Guild Eagles. А Ригон бива намерен. Флатро. Едно в едно. Какво? Но Тухай успява да го рефрагне. Момент. Много що странен момент на Флатро. Да. Мисля, че е възможно тук да е имал проблем с мишка. Пък на мишката. Е, каква ми с комуникацията? Убива секунда по-ран твой съотборник. Да си е помислил, че от Донат го е убил. Нямам никаква представа, но сигурно не, куриозен момент. Странно, наистина. Или може би си помислил, че е към темпо. Да, това е лак. Това е лак. Това е лак. Все пак дълбоко смок, който да предразположи, както ти каза, за такъв тип агресия. Осигуряват си рампи и флаш, който по-скоро играе против тях. Но въпреки това, го успя да намери първото убийство, трябва да намерят и още един. Е, такова... такъв отговор очакваше там Фан Патро, но... Бързо свалена през това време Ригон. Ригон е много тих, между другото. Не са издали звук. Метнаха смолковете, обаче не са направили нищо след това. Просто трябва да се даде време в момента на Ригон да работи, но Синопси няма да бъде подготвен. Шейди успява да го намери. Ригон връща един кил. Нуждае се обаче от повече. Знае, че имаше един играч, който да се намира към темпа. Чокър да, обаче към Донът е неизвестният фактор. И Сенери ще бъде свален. Ригон 1 в 4, но много добро второ убийство на Чокър Дао. Втори рунд. Погледни колко много демидж взеха Синопси, Сенери и Флатро. Гуди все пак трябва да внимава, тъй като Сенери вече е излазил по рампа. Ще бъде изчистен. Много добър ауернес от страна на Гуди. Да видим обаче Флатро. Трябва да намери рефрага. Знаят къде се намира единия. О, много добро завъртане на Флатро. GXX също помага. Чокър да обаче вече на ротация. Флаша е добър. Успява да хване Флатро с гръб. GXX ще се опита да стигне бомбата. Няма да му даде обаче Чокър Дао. В крайна сметка бива свален. Бомбата беше заложена, обаче Ригон е оставен абсолютно самича, като е на фланка към мидъл. Трябва да се забавят доста сериозно. Много добро решение от страна на Шейди. Страхотен ауернес би трябвало да има кила. Няма как Ригон да изчисти този ъгъл. Аз те първа, трябва да честен, трябва да видя Чокър Дао и Едик да се разправя. Да видим. Скоростта обаче може би ще е отговора. Тек деветките успяват да пометат и Чокър Дао и Шейди към мидъл. Халбая до момента изглежда повече от добре. А сайта е изцяло под контрола на тетата. Все още не са го осъзнали, мисля, че вече го знаят. Моментален, да. Това е прекалено рисков и тейк, особено след като и Apex падна. Въпреки, че имат фланг в момента, който идва от мейн. О, не е падал още един. Много неприятно, въпреки че... Има шанс да изненада и Сенери. Върна се към мидъл, но взе, въпреки това успя да намери една граната, но не е подготвен Тухай да му пази гърба. И това ще му коства живота. О, снайпера много ефикасен тук. Цялата информация вече на света. Играчите на Gucci Academy. О, успява да се пробуши по края ВП-то. Това е много опасно. Флатро има много добра позиция. Те нямат абсолютно никаква представа. Едекс изобщо не го видя.
Флатро има страхотна позиция. Проблема е, че бомбата тук що беше оптиката намерена между другото. Флатро има 3 кил със сигурност. Дали ще успее да намери обаче и втория! Гуди е много тагнат, но в крайна сметка успява да спечели дуела. И 1-2 клърч за GX. А погледни къде се намира бомбата. Шейди. Mm-hmm. И бомбата и Шейди. Той буквално е краля тука. GX не би трябвало да... Не, не му давай бомбата! Как? Как е изпуснал? Той в момента трябва да знае, че е чисто между другото. Знае, че другия играч беше към BGX, просто ще изчака. Шейди ще се подаде. Шейди ще му даде дуела. Едно в едно. Гуди от другата страна. Това може да е страхотен клъч от страна на GX. Трябва да заложи безопасно. Трябва да заложи от другата страна на кашона. Ще успее ли обаче да се дръпне от бомба? Ай да не! Глок в ръце. Гуди вече беше прекалено близо. Нямаше как. И тук вниманието може би... Пичове, дайте да играем много по-агресивно от очакванията, които имат те. И моментално тук Adex наказан. Обаче се очаква още един момент на разколебание там за Гуди. Успя намерение убийство моменталният отговор. Виждаме от играчите на Guilty Eagles. Той казал, шанс да хване тук на мидъл и го прави, Синопсис свален. Не знам как се разминаха или по-скоро не влязоха в кейв. Той да коства живота на двамата, ако се прави по най-добрият начин. Тренат все пак и 2-2 ситуация може да играят или да пазят снайпера. Би трябвало да играят. Имат достатъчно време, 2-2, на много малко живот, между другото е също и Сенери, което е... Имат обаче молотоп. Имат и молотоп, имат и граната. Оу, смолка не е метнат обаче на бомбата. Смолка е метнат към лонг и това позволява в момента на играчите да ги виждат. Гуди ще се опита да задържи дефюза, но просто няма достатъчно време. Ригон просто преброи до 2. Пусна се през молотова, искаше да подсигури това, че Гуди не стиква. Изразя така. Сенери обаче ще играе този път, евентуално с него да се отбори, за да го предразположи да играе агресивен комит. Може това отново да бъде Ригон. Гуди много агресивен и двата отбора тропа, така че трябва отново да се сбият. Този път Гуди, дали ще компенсира неговия съотборник, да, въпреки че Гуди пада. Хай, и той е агресивен и успя да се взема целия контрол, буквално трима падат за може би 2-3 секунди. От време на време виждаме как поглежда към Айте, стоят в неведение, но си трябва да е потвърдено. Това къде стоят, но е много подготвен. О, слушат го шумите, това може да е фатално! Някак си успява да го приключи, че се изпитва, въпреки че това не изглеждаше никак. Mm-hmm. Това ми е резервния кабел. Окей. Okay. От една-две седмици стои там. Много е голям, между другото. Дълъг кабел. Така. Колко са дълги ръцете обаче на Gucci Academy, за да намерят тези две убийства, предстои да видим GX. Скрил се игра, той ще трябва да играе до последно. Гледам, ще бъде проверен, някак се намира едно от вече две убийства. А този флаш трябва да е изцяло отново на играчите на Gucci Academy, които намерят две убийства. Допълнителни, буквално всяка една надежда е стопена. Но дали очакват Хуан? Може би само Хуан да му вика, много звучи така. Аре, латино. Не, да видим. Флатро, 1-3. Много добра реакция обаче от страна на Гуди. 16-7 за Гуди. Втория пистол рунд също отива в полза на Gucci Academy. Въпросът е, че в момента Gucci Academy няма как да свалиш бомбата, може да допуснат много голяма грешка. Ако играча с бомбата, който е Шейди, избере да влезе вътре в мейн преди да изчака своя съотборник, това е огромна неточност, това е огромна грешка от Шейди. Здрасти! Бива свален. И тъй като не изчака, рефракт няма да има, поне не е моментален. В крайна сметка обаче играча от Темпо успя да намери този кил, не мисля, че знае, че има играч за тях. Не! Сенери обаче успява да се обърне, рефрагове навсякъде буквално в момента на Ancient. В крайна сметка обаче би трябвало райфалите на дълга дистанция да успеят да се справят с пистолетите. Ригон на 14 живот трябва да кучва 1-2. Да видим. Бомбата ще бъде заложена. Ригон нуждае се от моментален ланди, който обаче няма да му бъде даден от Гуди. 3 кила за Adex. Аре бе, кой ще ме качи момчето? Матка. Да видим. 4 емки, почти никакво utility в момента за състава на Guilty Eagles. GX е единствения с хит и с хе. Той има и Deagle. Много добър опенинг обаче от Adex. Първото убийство е негово. Рефрага от Флатро е много добър. Дали ще има още обаче за Флатро? Трето! Няма да има четвърто! Флатро обаче е героя! Тройка. Най-накрая пада от гранатата на Гуди. Обаче със сигурност в момента трябва да си мислите, че Хуан Флатро направи достатъчно. Задължително този рун трябва да бъде спечелен. Гуди обаче продължава да е в много добра серия. Дали ще намери и GX обаче? GX играл в енгъла, Гуди. Дали ще бъде подготвен? Успя да го спотне. Ще очаква ли и Ригон? Задължително този рун трябва да бъде спечелен. Гуди обаче продължава да е в много добра серия. Дали ще намери и GX обаче? GX играл в енгъла, Гуди. Дали ще бъде подготвен? Успя да го спотне. Ще очаква ли и Ригон? Това е единствения въпрос. Бомбата все още седи, играе, са спотнали да, Ригон. Ето го и молотова. Ригон успява обаче да го изпревари и да намери кила. И Тухай сега вече знае къде се намират и двамата играчи на Guilty Eagles, което значи, че просто може да спринтира към асайд. Виждайки бомбланта, би трябвало първото нещо, което да си помисля, да е или темпъл, или база. Не трябва или мейн. Простете, не трябва да е донат. Нямат смок, имат кит.
Тайминга ще бъде на негова страна. Духай, обаче изпуска своя момент. Сега трябва да държат дефюза. Бомбата не е за него. Просто могат да я държат. Много добро решение. Не очакваше да има дефюз кит. И въпреки, че ще намери кила на Ригон, Духай няма да успее да измъкне рунда. Не, май не си. Аз имам котка. И ако си се зачудил, хапи. Да видим. Ригон. Моето трябва да намери един. Да ли има и втори? Не, рефрага от Гудия е много добър. Ейдекс успява да се справи с GX и Нопси! Обаче, явно ще бъде Хуан Флатро на този рунд. Ейдекс все пак успява да рефрагне. Шансове Ейдекс има. Е жив в рунда. Снайперът до момента не изпуска много. Все още не сме виждали подобни изпълнения като тези на Overpass. О, Ейдекс има много добър шанс да намери още един! Страхотна реакция от Сенери! Много бърз! Вече успява да види и последния. Тухай! Пореден опит да клъчне едно в две. Да видим дали ще бъде по-успешен. 55 секунди на часовника. Знае къде се намира Сенери. Предполага къде може да бъде втория играч. Не взе бомбата обаче. Да видим дали Сенери няма да му даде дуел. Това е много рисковано. Сенери в крайна сметка решава да се избие. И успява да намери кила. Геройски изпълнения в момента. Контролно виждаме агресията, да. Нещо, което до момента Guild Eagles не си позволява да направи. Освен ако се пусне към Б. Чувствърчите към мидъл. Шейди, дали ще бъде подготвен? Абсолютно не. Ригон с едно убийство. Дали ще има и второ? Не, Чокър дал. Успява да спечели още един дуел. Малко се поохлади Чокър дал в сравнение с първата половина. Но отново много важен кил. Да видим обаче Сенери. Дали няма да хване много благоприятен тайминг? Успява да намери един. Рефрагът трябва да дойде моментално. Сенери в много трудна позиция. Би трябвало да е мъртъв. Не трябва тук изобщо да има шанс да загуби дуела, но Сенери с последния патрон го сваля. Чокър дал обаче не е казал последната си дума към мидъл. Синопси от другата страна на смолка. Това е много важен дуел. Със сигурност Чокър дал не би трябвало да го печели. Позицията на Синопси е много добра. Да видим дали ще бъде изчистен обаче. Ако тук Синопси падне, бомбата просто може да бъде заложена на А. Знаят къде е Сенери, знаят, че е на малко живот. Чокър дал ще го изчисти ли? Видя го, май! Да, припаре за Чокър дал! Знаят къде е Сенери! Бомбата трябва да спринтира, просто трябва да тича към А-сайд. Сенери на едно живот трябва да клъчва едно в две. Има кит, но няма смок. Единственият му шанс просто е да задържи дефюза и никой да не го пикне в момента. Ето го първият етап на бомбата. И в този момент мисля, че рунда трябва да е приключил. Гуди ще свали Сенери в гръб 12 на 8. 4 мап поинта. И в момента снайпера, въпреки че все още е тук, има подкрепата на само още един човек към донат. А Гучи могат да сплитнат. GX нуждае се от нещо голямо. Успява да намери първия. Чокър дал пада. Бомбата е дропната. Въпросът е обаче сега какво ще се случи. Шейди е на буста. Все още не е спотнат. Те могат да се активират и към Б-бомба. Зръпне някакво внимание, но Хуан Флатор подготвен. Оу! Разстрелян е GX. Много важно убийство там. Не само за да отреже ротации. Риго също не беше готов. Шейди го сваля. Синопси и Флатор трябва да клъчват. Синопси успява да намери първия с 5-7, мисля, че ще може да си намери и пушка, но погледнете Шейди. Шейди къде? Флатро изобщо не е подготвен! Шейди го сваля, бомбата ще бъде заложена и Синопси едно в две. Трябва да бъде капитана с снайпера. Успява да намери първия, стои на 5-7 на Синопси на едно живот. Нуждае се от хедшота, но Ейдекс не изпуска. Gucci Academy с 13 на 8 успява да шокира както нас, така и Guild Eagles. На което бих казал, че Guild Eagles ще бъдат тествани. Ето ти един тест. С това да те пренесат към втората карта. Лично чакат обаче второ присъствие. Имаше своя шанс, Тюхай, но ето че риганът, който липсваше, сега е ясно изразен в този първи пистолон. Може би евентуален отговор беше спотнат още един играч. Да, Ейдек си Гуди правят разлика от трима. За буквално секунди беше спотнат и отбили какво Гуди. Обръщат буквално цялата ситуация, но ето, че всичко се разпада секунда след секунда. Сенери, едно в едно срещу Ейдекс. Това беше 2 в 5 за Gucci Academy. Задължително Сенери трябва да бъде героя и ще бъде. Успява да измъкне. И да се избие тук. Трябва да се набие обаче. И го прави. Флашове, момчета. Да видим, ще на контакт ще се спие. Да. Много голям кил страна на Ейдекс. Ето ги гранатите. Сенери пада, изолиран ще бъде Джек зад смолка, няма какво да направи. Бомбата може да си проправи път към бомбсайда и право на реакция в момента Guild Eagles нямат. Трябва да седят, трябва да чакат. Ейдекс ще се набие в смолка. Това е изключително рисковано. Да видим обаче. Погледнете само позицията горе на Килими. Чокър дал в крайна сметка бива свален. Да видим. Гуди, ще се усети ли? Оу, Джекс, между двама играчи на Gucci Academy, чак сега се усеща. Ригон успява да намери един кил, той също трябва да бъде рефрагнат. Все пак обаче успява да релоне. И в крайна сметка успява и да намери Шейди. Изключително хаотичен рут.
Но Apex с много важен дабл кив и това трябва да бъде края. Ригон на малко живот трябва да пази. Три убийства за Apex. 5-1 започва отново румънеца и Gucci Academy рано-рано изравнява резултата. Guilty Ghost, но от друга страна виждаме тотален, бих казал, дисреспект от страна на Gucci Academy. И фокусират върху бей, няма да са далече от истината. Дали няма да бъдат това чути. Играч как пада във води. Много добър спрей от страна на Гуди. Успява да намери двама. Сега обаче ще трябва да помага. Очаква и третия. Много добър awareness от Гуди. И тук се справя с Ригон. Gucci Academy. Буквално затворени трима от Gucci Academy. Уранен ресет на икономиката на орлите на Anubis. Сега не, вече не само, че проблемите те затварят, започват. Не само, че те затварят. Идеята е, че ти трябва да знаеш и те осъзнават в момента Gucci Academy какъв е рискът. Пане малко внимание към себе си. Докато говорим за внимание, Guilty Eagle са си взели вече изцяло Б и може би заради това се връщат. В това време ще има спит, разстрелян си Нокси. Това остава наистина сам Сенери, който да държи сайт. О, бърза се, последния момент! Все пак намира едно убийство, шанс да намери още едно. Но не, моментално рефрагнат. А дали знаят, че имат снайпер, който е буквално в близост до тях. Виждаме колко прибрани ще играят. Играчите на Gucci Academy видяха дулото на снайпера. Да. Така че е въпрос на време. Дали ще стрелне тук? Да. И това се отплаща. Чикс! Джампшот успява да намери още един! Това ако не е мотивация, не знам. Но виждаме колко прибран продължава да играят. Чок Кардал. Това наистина скока може би беше неволен. Но видяхме резултат. И вече знаят къде се намира GX. Дали ще е не! Шейди успява да го спре 4 на 1 за Gucci Academy. Това трябва да го видим на повторение обаче. Проблемът е, че в момента Guilty Eagles имат само двама души към Б. А натам се е запътил целият отбор. Или поне целият отбор без един, който върхва към Асайд. Видим. Тухай. О, успява да види Флатро. Вторият кил също трябва да бъде негов. Много добри ентрита за Тухай. Това трябва да е края на рунда. Това трябва да е сейв за Синопси и за GX. 2-4. Синопси обаче няма намерение да се дръпва назад. От тези неща може да си проличи, че на този етап Guilty Eagles просто наистина не са чак толкова спокойни, колкото трябва да бъдат. Дабл пик, за да бъде свален Синопси, същото ще последва и за GX. 6-1 в полза на Gucci Academy. Им изиграваше лоша шега. Да видим. Ето го ексекюта. Обаче няма кой да е на фланка от страна на Guilty Eagles. Ето ги смолковете, ето ги молотовите. Сенери гори, Сенери е мъртъв от молотова на Гуди. Фул блайнд, запален. Без право на реакция. Се опита да играят много агресивно. Скача през смолка Ригон и ще бъде наказан. Същото се случва и с Синопси. Тухай просто е на друго ниво с тези ентрита до момента на Anubis през последните рундове. Guilty Eagles в момента просто биват прегазени като от валяк. Наистина. Както казах и по-рано реагират емоционално в това да... Както те, така и треньора им. Тъй като до момента опа! Това е много далеч от очакванията. А Gucci Academy просто си прави каквото си иска в сървъра. Флатро е единственият човек, който нуждаят се поне от 2 кила. Ако паднат за по-малко от 2 кила, рунда по всяка вероятност приключва и играчите на дори няма да имат шанса да ротират. И виж респекта, виж дефанзивата от отбраната, с която иска да играят. Но моментално изтрити. Никакъв шанс. И двамата. Много неприятно. Обаче, Gucci Academy, не знам как се случва, но в момента играят като много добър отбор. Всичко им се по... Всеки един дуел отива в тяхна полза, всяка една ситуация отива в тяхна полза, коловете са добри, просто в момента нямат грешка на Anubis. Това е още по-впечатляващо от това, което видяхме на Ancient. Сенери, добър чава флаш, успява да намери един кил, но Шейди го рефрагва, знаят вече заради флаша къде се намира GX, изобщо не му дават дуели до момента, чак сега вече ще започнат да го пикват, след като вече няма време. За Guilty Eagles нещата загорбяха. Това може да е. 4 рунда. Клекна за момента зад пилъра, просто седи и чака на тайминг да видим. Шейди обаче държи го изчисти. Шейди просто лази. О, ето и фаща! Сенери пада! Опенинг кил от Шейди. Да видим дали ще има и второ. Вече спотнаха и другия играч, който се намира към мидъл. GX успява да върне един кил. Унила е там! Лайнъпа е страхотен! И Gucci Academy отново. 3-1 ситуация. Ригон успя да се справи с Тухай, но това само значи, че позицията му вече е компрометирана. Вече знаят къде се намира той. Всъщност може и да отиде да опита да дефюзне. Но по това се речи тотал дисреспекта, който... Той ще се опита да го направи, но Чокардал просто няма да си е тръгнал. Остава си на позиция. Супер сме подготвени. Очаквана карта. Да изберем да кажем както в случая. И избираш другата карта, която опонентът ти тотално няма представа какво ще се случва. Тук обаче виждаме едни Gucci Academy, които продължават. Най-сетне обаче. Отговор, който да е глътка надежда за състава на Guilty Eagles. Дали си давах сметка, че има още един в конектора тук, обаче
Тюхай ще бъде тестен заедно с Adex. Първо видяхме куча между Adex и Годино вече. GX на ротацията успя да намери още един. Да видим. Тюхай, 1-3, първият кил ще бъде 3. Да видим дали ще има и втори. Не! Сенери успява все пак да спечели втори рунд за Guilty Eagles в края на тази първа половина, драги зрители. Оу, ето го флаш за Годи. Да видим. Флаш. Дали ще очакват нещо подобно? Мисля, че да. Ето го флаша. Годи. Видя двама души. Някак има си хора, оцелява. Да, GX между времено ще се справи с Shady, така че пистол рунда стартира добре за Guilty Eagles поне до момента. Да видим обаче Тухай. Много добър отговор. Един рефрак решава да се върне. Напълно правилно решение, между другото, Тухай. Няма кой да обаче да изчисти. На мидъл бяха видени почти всички играчи на Guilty Eagles, които сега ще се опитат да догонят Adex. Най-накрая успяват да се справят с него. Чокър да убива спотнат. Да видим обаче дали ще видят играча към Килими. Да, сега вече го спотнаха. Тухай знае какво се случва обаче. Може да се обърне изцяло да се фокусира върху това, което се случва на сайда. Киловете обаче отиват в полза на състава на Guilty Eagles поне до момента. И Годи също би трябвало да бъде свален всеки момент. Добра работа от страна на Сенери. Дабл кил за него и Guilty Eagles печели втория пистол рунд също на Anubis. Имат трима човека стак Gucci Academy в момента на този бомб сайт. И това може да е опасно. Видим. Ето е гранатата. Бива хванат на тайминг. В случая Годи не успява да се измъкне от доджа. А Синопсис би трябвало да успее да намери втори. Чокатал най-накрая се намесва. Лайнъпнаха му, но успява само един да върне. И ето, че Guilty Eagles лека по лека започва да ни показват някакви знаци на живота. Потенциал и за двата състава има. Но както по-рано Сангал трябваха да в моменти да понаваксат и също важи за Bad Bull да понаваксат разлика. Изгубиха се малко тук в смолка явно. И след това ще се опитат да ротират обратно към бъв последния момент. Да видим. Ето го и хето. Шейди би трябвало да е в достатъчно добра позиция, за да свали Сенери. Има и потвърждение за това, че нищо друго не се случва. Играчите на Гучи просто могат да си седят на бъв. Да, няма причина да се да движат. Това е много добър кол. Сега вече знаят. Усещат се. Това беше фейк Adex. Ще се опита да изпревари смолка. Ще се опита да мине през него. Това е много рисковано, но проработва. Чокър дал с две убийства. И рунда отива за Гучи Академи. Казах. Толкова много информация в момента има Годи. Това е невероятно. В момента Gucci Academy знаят точно какво се случва. Това е уникален бей от страна на Годи. Ще има трима човека стак. Молотова е добър. Чокър дал намира един. Снайпер обаче отново е тук. Шейди не изпуска. Страхотен флик. Обаче вижте Годи. Толкова е бърз. GX няма как да е готов. Няма как да го очаква. Годи сваля още един. Ригон трябва да клъчва едно в 3. Или Gucci Academy ще спечели 12-ти рунд. Ригон. Бива спотната сайда, продължава да търси някакси дуели в смолка, но Годи го сваля. 12 на 6 Gucci Academy, 6 поредни мап и матч поинта. Ще бъде агресивен, ще се опита да даде началото на края. Да видим. Флаша е лайнъпнато GX, гранатите идват. Adex изчаква, успява да легне един, обаче се блокна в стената и ще бъде свален. Чокър дал също бива видян, фейлва си флаша, Годи с един кил, Чокър дал отново трябва да бъде героя. Успява да намери един. Не! Успява да намери втори, трети! Чокър дал! С страхотен плей успява да върне трима души с Сенери! Единственото, което седи между Guilty Eagles и елиминация и няма да бъде героя! Gucci Academy отстранява Guilty Eagles и поднася най-голямата изненада в A1 Gaming League за пореден път.